Здравейте! В този епизод ще направим слайм. И така, той не е много сложен, за него ще ви трябва лепило, боракс, нещо с което да бъркате, нещо в което да бъркате и цвят, ако искате. Така, първо сложете малко от лепилото в контейнерчето. Ако искате, можете да го оцветите. Моят ще го оцветя в жълто. Сега да разбъркаме, да се оцвети от целия. Дето ти го купих ли е без щерко? Да. Ам що не си го яла? А? Аха, добре, разбрах. Така, да сложим малко вода и да разбъркаме. И вижте, това почва да се съединява. Ето. Вътре остана доста боракс. И ето го, опа. Ето го слайма. Мама прекалено много боракс и затова не е перфектен. Но трябва още боракс. Яш кой води? Ето го. Още е много лепкав, но той ще се оправи. Така, ако този клип ви е харесал, дайте му един лайк и се абонирайте. Чао!